Здравейте, сега ще играем Майнкрафт. Само да си направя светът. Ще бъде в село. И сега да изберем село. Ето го. Не искам това. Но това става. И започваме. Тук има селяни. Нещо ме бъгна. Май са тук бе. Да разгледаме или е тази къща. И сега малко да си взема за ядене. Защото мен нямам нищо. Какво да ям? И това са малко морковчета. Ма как са ги направили тези къщи? Толкова нависоко. И паси хора, как мога да ги правят така, да не мога да се кача. Дай тук мога. Май ли съм селен такъв? Видим какво има. Взим всичко. И само да ги взема и продължаваме. Да търсим неща. Готово. Малко да ли спръсна лавата или да си взема на печица. Че ли трябва, но бавно се чупат. Аз сега ще се направя креатив, защото да мога да си влизам в къщите. Я си направя малко захар. Ще убия онова праселце, че обича моркови и тръгна към мен. Така, сега ще направя малко захар. Готово, малко така. И след това прасето да се качи тук, да го примамва и да го убия. Прасе, ела ми тук. Да не уля под водата. Това ще е зле. И взех нещата от прасенцето, това дебело прасе, като свин. Сега малко дървета да почупим, че да се направя една моя собствена къщичка. Ето сега чупим дърва. Взел съм 5 дръвца. 6, 7.
И тръгвам. Защото една овца видях. Да я убия и нея да се взема да я. Да има. Взех и на козата, защото сега да убия. Да стъпа крава. Оле! Както ви видяхте, паднах в една дупка. Не знам как ще се измъкна. Сетих се. Също е това. Хъп, отдава. Тези дупки ги мразя. Ето, пак паднах. Това са много гадни дупки, които само леко да се опиташ да прескочиш нещо. Давай, това дърво приличи. Къде са го посадили и него. Бли, крава, крава. Бли. Крава, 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 крава. Крава, крава, бли, бли, бли. Ела ми тук, бе. Няма да бегаш, защото ще прибия. What the hell? Ще използвам това, за да се кача. Хъп. Да се кача всеки път. What the hell? Каква яка къщичка. Много яка. Тук да се наблюдавам всички. Изчакайте за малко. Върнах се. Ето ме. Върнах се. Не е зле къщата, хубава е. Има си тераса. Малко да пощупа, малко да отцаря. И това е в полза. Това ли вече са направили високо на тези села? Тук пак да си взема за храна, защото да се събере да си има, че като свърши да му хода я. Да обеда всичко. Докато си свърши това, си убивам живота. Това как? Доста съм тук. Хора, доста съм тук. Казвам ви. Що слагам и аз купчета? Тут съм тъп. Като съберем сега, като ги обера, като вземем и тръгваме. Да къде ли да хода? Да чупа дърва още. Чул съм 7. Тим към гората. И малко пясък да посъбера за капали. Аз си правя пясъчни капали понякога.
че един мой приятел ме научи на един капан. Копаеш дупка, не е много дълбока. Слагаш лава, малко по-нагоре лава. Тоест малко по-нагоре на тинти. Напряко се казва тъната, пряко. Но... Опа, почна да се стълва, трябва да се връща в селото. На сутринта ще изливаме дърва. Тук ще изкача от зомбите сега. Ето ми е къщата. Се прибирам. Всичките селяни са прибрани по къщите. Така я да се прибера вече. Че са стълбли. Тук ще направя баса. Тук. Ето ми това. Баса, ето. Трябва да видя наблизо дали има зомбите. Не. Тук се видя какво да има паяци. Те са опасни. Да. Близо има зомби. Добре, че... Ай! Ето го бе. Ще ме плаши. Това зомби. Чакай да се спри. Зомби, леко е да ви щупи вратата, ще после ще щупа. Забрали му ти си лопал. Престани. Майде се от тук, бе. Не. Нема да ти дам, нема да ти дам. Чакай да му дам. Ох, ще прибия, ей! Какво бе? Майде се от там. Дайде. Продължаваш ли да напаш, бе? Май ли ми се от вратата, бе? И сега ще прибия. И сега се отваря да щупа. Те са две, бе! Сега ще прибия. И тебе, приятелът, има ли? Майка, везълте, какво ще правя, какво ще правя? Чакай да... Май на фактът. Да не видя. Това има много. Пифейта, още една факла има. What the hell? Вече не ме виждат. Седят там. Какво искаш, бе?